Хоризонт. Нощен хоризонт. Разобирачите на Чудомир тук поглеждат тревожно на изток, защото розите трябва да се оберат преди слънце да изгрее. Напечели ги, те губели от своята сила. А дали е същото и с гроздето, има кого да питаме още тая нощ. Привет от екипа, звукорежисьори са Кремена Пръвчева и Мира Терзиева, редактор на изданието е Николай Атанасов. Музикалният сценарий е на Калин Тонев, аз съм Кармен Манукян. В лузята сипнали са и слънчевите хълмове на Южен Сакар, гроздоберът започва днес. Преди малко от село Шишманово, от оная част на света, от една семейна винарна пристигнаха при нас Таня Аврамова и Николай Йорданов. Ще ги питаме и те ще кажат, че Сакар, тая мистична планина в Югоизточна България, е един от най-добрите теруари в Европа за червени винени сортове. Че проникващите по долината на река Марица ветрове от Егейско море, заедно с щедрото слънцегреене и песъчливо глинестите почви, осигуряват възможно най-добрите условия за отглеждане на висококачествено грозде. Че след внимателен анализ на почвено-климатичните особености са засадени международните сортове Мерло, Сира, Каберне Фран и Шардоне, а от местните Рубин и Тамянка. За връзка с нас и нашите гости, телефоните в ефир са 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Линиите ще отворим след 1 часа. Можете да ни пишете и по скайп, Нощен хоризонт, една дума на латиница. В това издание на предаването също. Мезек, дето слънцето нажежава до бяло и дето бабите с бели забрадки са по-дребнички от петлите по двора. Селото уместен три пъти. Било по-надолу, това ми е било гора, секли са гората, паси мести и един било ми се прибира. И тръгнали вечерта с фенера да го търсят, ама имал туч и тропнал туча вече тук някъде. И го видели в един голям гъл излежал. Рекля, тук има вода. Взели да копаят, изкарали вода и направили черката до водата там. Направили един водоем и по самотек водата. Имаше и селото тук те вече шмиви с перална, нали, да перат жените. И доста време беше така. Вечер сме стояли до 2-3 часа да чакаме водата да дойде да поливаме. И още в Нощен хоризонт, в рубриката Златни минути, спомен за актьора Богомил Симеонов и за художника Борис Ангелушев и отказ от пиесата на Лорка «Думът» на Бернарда Алба, играна на сцената на Народния театър, с участието на Таня Масалитинова и Маргарита Допаринова. Бернарда, над къщата ти надвисва беда. Не те упреквам, но ти не остави дъщерите си свободни. Каквото и да ми говориш, Мартири е влюбчива. Защо не й позволи да се ожени за Енрико Манас? Защо го прогони? Хиляди пъти ще го прогоня. Докато съм жива, кръвта ми няма да се смеси с тяхната. Баща му беше Ратай. Такава ще си умреш. Надменна. Надменна съм, защото съм нещо. А ти си нищо и много добре знаеш произхода си. Не ми напомни, вече съм стара. Винаги съм ти била благодарна. Не личи. Днес се навършват 80 години от покушението над испанския поет и драматург Федерико Гарсия Лорка. Има една песен в изпълнение на Леонард Коен от 1986-та. Тогава тя зае първо място в испанската сингъл класация. Представлява английският превод на стихотворението на Лорка «Малък виенски валс». Един нощен танц. There's 10 pretty women. There's a shoulder where death comes to cry. There's a lobby with 900 windows. There's a tree where the dogs go to die. There's a piece that was torn from the morning
and it hangs in the gallery of frost. Aye, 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 aye. Take this waltz, take this waltz, take this waltz with a clamp on its jaws. Some hallway where love's never been. On our bed where the moon has been sweating. In a cry filled with footsteps and sand. Aye, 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 aye. Take this waltz, take this waltz. Take its broken waste in your hand. This waltz, this waltz, this waltz, with its very own breath of brandy and death, dragging its tail in the sea. There's a concert hall in Vienna, where your mouth had a thousand reviews. There's a bar where the boys have stopped talking. They've been sentenced to death by the blues. Ah, but who is it climbs to your picture with a garland of freshly cut tears? Aye, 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 aye. Take this waltz, take this waltz. Take this waltz, it's been dying for years. There's an attic where children are playing, where I've got to lie down with you soon. In a dream of Hungarian lanterns, in the midst of some sweet afternoon. And I'll see what you've chained to your sorrow, all your sheep and your lilies of snow. Aye, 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 aye. Take this waltz, take this waltz, with its I'll never forget you, you know. This waltz, this waltz, this waltz, with its very own breath of brandy and death, dragging its tail in the sea. And I'll dance with you in Vienna. I'll be wearing a river's disguise. The hyacinth wild on my shoulder, my mouth on the dew of your thighs. And I'll bury my soul in a scrapbook with the photographs there and the moths. And I'll yield to the flood of your beauty, my cheap violin and my cross. And you'll carry me down on your dancing to the pools that you lift on your wrists. Oh my love, take this waltz, take this waltz. It's yours now, it's all that there is. Thank you.
Мама най-после губи търпение, отмахва чергата, издърпваме, нахлува помаклейката, мушва комати в джоба ми, мята чувала и пресилката на рамото ми и тръгваме. Щапа маското в просъница и скалната улица, настръхнал, гологлав, наумит, бос, извързан палец на левия крак. Мама краче по мъжки пред мен, аз потичам след нея и ми се плаче. Накрай селото при стария мост се разделяме и аз прецапвам студените води на Горчилов дол и поемам към градината. Току-що е се съмнало, а някои селени вече се връщат натоварени с пълни чували розов цвят. Ето го и че чусъби с едно ухото си сиво магаре, като ме зърна, какъвто бе закачлив, отдалече още се провикна. Охо, малкото даскалче, гаче ли е позакъсняло, чакало е види се да удари училищния звънец, че тогава да тръгне Гюл да бере. Хайде, хайде, чучувото, ти побърза я пък. Аз като отивам нататък към слънцето, ще му кажа да почака да не изгрява още. Нищо не можах да му отговоря, за срамен наведох глава и усилих крачките. Като пристигнах на градината, метнах чувала на един клон от крушата, препасах престилката, като забих здраво двата и края около кръста си и навлязох в първия ред. Трябва да се бърза, че от изток почна да се източва тънка розова ивица, а над нея жълта по-широка. Първият ред започваше с два пъти по-висок храст от бели рози. Надигам се да настигна високите цветове, краката ми потъват в калната и студена земя. Извадя единия, другият потъне. От дъжда и сутринната роса по ръцете ми се стича вода и чувствам как лази чак около кръста ми. Докато обера високия храст, няколко пъти се отрасквах до кръв. Окалях се до коленете чак. Превръзката на палеца ми паднала и раната почна да ме боли, но бърза ми навлизам вече в третия ред. Поглеждам тревожно на изток, защото розите трябва да се оберат преди слънце да изгрее. Напечели ги, те губели от своята сила. От чудомировия разказ Розобер, така е с розите, а с гроздето как е, кога се бере, потъмно, посветло, преди изгрев слънце. Добре дошли на двамата ни гости, Таня Аврамова и Николай Йорданов. Кога се бере гроздето? Здравейте. Рано сутрин също. Желателно е да е в ранните, по-хладни часове на деня, особено когато гроздобера започва в такива горещи дни, както е тази година, за поредна година. Последните години, за съжаление, в южните райони особено, той се измества още през август. Николай Йорданов, разбрах, че преди малко на Таня е разказал две истории за гроздобер, но това са две истински истории. Да, едната е така подхожда на този разказ, който току-що чухме. Аз съм имал възможност като дете да преживея тая картина. Моите родители са от селата около Шумен, Фришки Балкан. И действително, понеже тогава се береше с волска каручка, с една голяма каца, кадос, така се нарича, където се събира гроздото. Дядо тръгваше към 3-4 сутринта по-тъмно, тъй като лозето беше на 7-8 км от селото и воловете вървят бавно. Ни тръгвахме малко по-късно вече, към 5-6. По-бързо стигахме по преките пътеки и действително се береше рано. Целта беше до обяд да сме напълнали този около един тон съд и да сме тръгнали обратно, защото пътя също е доста дълъг. Боси, прахоляка, като дечица, с братовчерите и наистина беше доста весело. Така, сега вече се бере с машини. Някъде. Разбира се. Не при нас, но действително, който има възможност в миналия век да ги преживеете неща, още когато всяко семейство буквално по селата е имало поне един декар лози. И това е било неизменна част от бита на българина. Може би някой път, някой ден, в някаква форма това нещо ще може да бъде възстановено и много хора да се върнат обратно към това.
Дори просто любителски. А втората история? А, тя е свързана с години, когато реколта наистина беше много голяма и се налагаше студенти и ученици да помагат. А, помня, да. Ние сме ходили ученически бригади. Ученически бригадите, да. Беше интересно. Хубаво, купон, общо взето. Ни като ученици гледахме нещата от веселата част. И съм имал, да, тази възможност. Не само с Гроздобер, но там като че ли беше най-интересно. Събирахме много сливи там, по-тегава беше работа, но с Гроздобера нещата бяха окей. И беше по-добре заплащането. Въпреки всичко, на вас се ли плащали? Да, защото на нас не ни плащаха. Беше общо взето есенните, ранна есен. Ни водеха, беше студено, няма да забравя, в едни метални такива варели сме запалили огън и си ръцете ни лепнат, то не може да се сгрее от лепкавост. Сутен рано студено, на обед горещо. И в едни автобуси бяхме натъпкани, къде поседалки, то поседалки, кой можеше да се докопа да седне, но по земята. Да. И унази приказка, давай, чиче, ти си цара от преда къро цар. Да. А Таня? Участвала ли в Гроздобер? Ми да, моите спомени, първи свързани с грозето, са също свързани с моя дядо, Бог да го пусти. Ние имахме малко лозе, около декар точно, в вилната зона на Харманли. Баща ми пък е също от един край, който е известен с лозята си, Ивайловградския. И в моето съзнание са запечатани онези хълмове с лозя, които много приличат на Тоскана. Само дето няма кипари си, примерно. Така че аз от много малка съм участвала в Гроздобер на семейната вила. Впоследствие, в годините, така някакси естествено дойде интереса към виното и имах късмет. Попаднах в семейство, което сега се занимава с това, така че съм щастливка. Понеже преди малко видях, Таня е написала тук във Фейсбук, ако пълната луна във Водолей не ви дава да заспите на време тази вечер, пуснете си Националното радио и ни слушайте така-така. Тази астрология, т.е. Таня вярва в случайни неща или не вярва? Ами, нещата са наредени предварително или как и ние попадаме предначертани ситуации? До някъде може би. Може би се случват неща, които са ни предначертани. Въпреки всичко, всеки един от нас има възможност да избира своя път. Тоест, дават му се някакви шансове, дали той ще поеме по тази пътечка или ще реши да кривне по някоя друга. Да. На масата пред Таня виждам една бяло-синя кърпа, прилича на лайнена, кенарена, ръчно такана. Такава ли? Какво има завито вътре? Всъщност е от такива. Да. Има завита една питка, която аз правя вече шеста поредна година за откриването на Гроздобера в нашата изба. И това парченце остана днес, решихме да ви я донесем. Днес открихме така съвсем символично. Преди часове, след обяд, съвсем символично решихме днес да положим, поставим началото на Гроздобера при нас, защото беше страхотен, много хубав християнски празник. Почитахме Свети Иван Рилски. Четвъртък се счита за добър ден за започване на такива дейности в... Моята баба тази сутрин ни даваше за ръки как е хубаво да започне на този ден Гроздобера, макар и само с малко количество. Утре вече, т.е. днес, рано сутринта, 5 часа сутринта, гроздоберачите се събират и започва, надявам се, ако времето в Хармонли не се е променило, започваме. Коя кампания, Ники, от 2010 до сега, фактически, да? Седма. И вас как ви пуснаха да дойдете от село Шишманово до тук? Вие преди часове пристигнахте? Ами, трудно успяхме да се измъкнем. Ники беше прихванат по пътя от Бургас. Да, отклони от там. Да, оставихме избата в пълна подготовка за старта. Но ние се връщаме утре сутринта, така че се включваме. Утре или днес още? Тази сутрин. На път. Тази нощ се връщаме обратно. Тази нощ се връщаме обратно и сме на линия.
Вие също ли участвате в грозобе? Как, буквално? Да. Защото преди малко Николай спомена някъде с машини, а пък ние... Ние сме... Да. Семейна изба, което значи, че цялото семейство участва активно в всички процеси. И отглеждането на грозето, и после в винификацията. Винификация какво е? Преработването на грозето в вино. Така че ангажирани са по всяко време с тези неща. Аз по принцип занимавам повече с пазара, но когато имам възможност също се включвам в избата да помагам, защото той е много голямо удоволствие да присъстваш в тези моменти, когато пристига грозо, да се наблюдава процеса. А очакването, което така витая във въздуха, нали, какво ще се получи тази година? Голям кипеше. Голям кипеше. Много голяма тръпка всъщност. И всяка година сме така, сякаш като артистите, които излизат на сцената, и им се случва сякаш за първи път. Да. А издавате ли се помежду си кой колко? Много е нервно на момента. Става много нервно. Но има и всъщност то е едно много интересни така ситуации се получават, много крайни, от крайна изнервеност до много комични ситуации, много смях, забава. А участниците в цялата тази суматоха щастлива, от каква възраст до каква са? Ами всъщност понякога дори децата ни се включват в процеса, така че... А най-големите? Да. Най-големите имаме хора, които се трудят при нас, може би над 60 години. Да. Много млади хора, тези, които трябва, че тежката физическа работа да изнесат на гърба си най-вече в избата. Са много млади момчета, 20-20 няколко годишни. Имаме така много хора и на възраст над 50 години. Работата ли прави така, че да сплотява млади и стари, да няма това, за което много често споменаваме, междупоколенческото, връзката между поколенията, че е нарушена? Ами, в случая, да. Мисля, че това е много, много силен, крепежен елемент. Абсолютно. Това е, което ни създава много силни връзки между нас, защото ние наистина сме в момента три, даже ако сложим в уравнението и децата, 4 поколения в семейството, които се занимава с това. И няма начин да няма сблъсъци. Таня Аврамова и Николай Йорданов идват от тази семейна винарна в село Шишманово. А всъщност Лузията... Край село Шишманово. Да, Лузията се намира там. Самата Южен винарна се намира в Хармали. Да. Да. И след една песен ще ни кажете за тези 50 години назад във времето. Тоест преди 50 години как е било пак семейна работа това. Human
accidents once prompted you to stay. Pride will tear us both apart. Well, now pride's gone out the window, cross the rooftops, run away. Left me in the vacuum of my heart. What is happening to me? Crazy something. Where is my friend when I need you most? But I won't. Предаването е Нощен хоризонт. Таня Аврамова, Николай Йорданов са наши гости от една изба край... Тя всъщност избата не се намира край Шишманово, сакарското село Шишманово, но там пък са лузията. Може би избата един ден, живот и здраве. Да. Как преди 50 години семейството, от което, в което сте вече всички заедно, са се занимавали с винарство ли? Ами, да, първо защото район е много типично лозарски, с много древни традиции в лозарството най-вече. И винарството, разбира се, но то е било по-скоро в по-малък мащаб, по-скоро в домашни условия. Дядото на моя свекър Стойчо Братанов е бил собственик на най-голямото лозе тогава в селото. Цели 10 декара или 1 хектар, което сега е нищо, но за тези години това е бил голям имот. И той, разбира се,
произвеждал вино и го е продавал в собствената си кръчма. Бил е собственик на кръчмата в селото и кмет на селото. И след 90-те години, когато започва реституирането на земите, Стойчо Братанов получава обратно тези наследствени земи. Те тогава са били вече, не знам, 6 или 7 наследника на това парче земя. А той пак ли обаче през всичките успява... тези години е имало лозови насъждения? Ами, всъщност през тези години са унищожени голяма част от насъжденията точно в този район. В съседни села са създадени нови насъждения по време на социалистическия период, така наречените кооперативни лузя. Но когато ние започнахме отново да създаваме лузята върху предишните им територии, десетки години не бяха обработвани. Тези земи бяха пустеещи. Знаете, имаше един период в годините след реституцията на земите, когато те бяха много разпокъсани, много тях стояха с неясна собственост, необработваеми в продължение на години, което за нас е много добре, всъщност, защото разполагахме с една много чиста почва, не обременена с торове, химикали, не изтощена от активно земеделие. Това са едни всъщност бедни земи, които обаче са ни от най-подходящите за отглеждане на лозя. Лозето не иска богати почви. Хубавото лозе има нужда от стрес. Тези 50 години не са ли били твърде много, за да се прекъснат традициите, да пропаднат някъде в миналото и сега възстановяването да бъде много трудно? Да, така е. Всъщност е точно така. Ето е така не само за нас, ами въобще за целия лозаро-винарски сектор в България. Ние се гордеем с това, че имаме хилядолетни традиции в винопроизводството, но те, за съжаление, са прекъсвани многократно. Не само през изминалия век и през онези дълги 500 години. Преди това, Ники, помогни малко с историята, още по времето на след Хан Крум, мисля, че също пак... По-скоро легенда. Така, да, може по-скоро би е по-скоро легенда, няма... но има няколко... Не е доказано. Няколкократни прекъсвания да. В нашата история. И ние започваме от нулата, от начало, вече за трети, четвърти пореден път. Но сега имаме уникалния шанс да създадем едни нови традиции. И ние живеем в много интересни времена в момента, поне в лозаро-винарството, смятам. От кое минало знание се ползвате и кое от съвременните технологии използвате в засаждане, отглеждане и целият процес? Ами, до голяма степен в отглеждането на лозето, защото там участват много хора, които са вече над една средна възраст, включително и свекърми, който с огромно уважение и аз се удивлявам на неговите сили. Той е вече на 67 години и продължава да се труди неуморно там. Така че това са едни познания за лозарството, които са предавани от поколение на поколение. Разбира се, използват се много нови методи за отглеждане на лозята, дори френски системи за формиране на лозичките. Но като цяло стремеже да сме близо до природните закони, възможно най-близо, а във винарната си позволяваме доста повече експерименти. Това да сте най-близо до природните закони не оскъпява ли след това продукцията по някакъв начин? Да, определено. Определено е така. Добивите са по-близки. Но като цяло в този бранш от може би последните 10-15 години в Европа, а сега вече отскоро и в България от няколко години има едно движение завършване към натурално производство, не само на грозди, на всеки храни, нали, свързани с земеделието. Има едно връщане, нали, към природата и едно друго отношение вече към храната.
Да, такъв тип земеделие носи повече рискове. Но може би, но той е по-истинско и после емоциите, свързани с тези продукти, са далеч по-силни. Да не говорим, че те са по-качествени, съответно и по-полезни. Кое ви прави конкурентно способни? Пробивате? С какво изпъквате? Много са нещата. Тук има някой път пръсти съдбата да попаднеш на едно изключително добро място като Лозе. После да се формира един добър екип от хора, които да си паснат чисто ментално, да споделят общи възгледи и включително философски по отношение на този процес. Той е много древен. Една неразделена част от цивилизацията като цяло. Този продукт е сакрален. Самото стигане и самия процес е едно много дълбоко изживяване, а после вече насладата на готовия продукт, това е вече друга тема. Може би именно защото осъзнаваме това и това се отразява във вината при всички положения. Хората, които пият нашата вина, винаги казват, че усещат тяхната различност, характерност и ги запомнят и винаги могат да отличат нашето шардоне, примерно от другите, които са опитвали. Каква беше тази година? Каква реколтата е? Аз днеска се шегувах, че сигурно ще бъде като моята питка, която беше съдена, не ми се бухна твърде много, успях обаче да окрася. Значи ще бъде не твърде богата, може би малко по-нисък добива, но надявам се, че се получат красиви вина. Както се казва в една реклама, рано е да се каже. Но е рано да се каже, да. Миналата година избързахме всички колеги да кажат. Ще оберете или... Не само, не. Не. При нас количествата никога не са били водещ показател за това дали сме удовлетворени от реколтата или не. Ние разчитаме на това, което природата ни е дала, или както каза днеска отец Живко, дори да е по-малко от това, което сме очаквали, трябва да сме доволни, че Господ ни е дал това. Въобще, че ни е дал това нещо. Във физическите времена жертви са пренасили, за да умилостивят боговете, а вие какво жертвате, за да има... за да се отплати? Интересен въпрос. Да, наистина, накарахте ме да се замисля. Не знам дали... Не съм го приемала, честно казано, по този начин, че жертваме. Тогава какво отдавате? Отдаваме много. Първо време, страст, емоции много. Сега може да звучи изтъркано любов, но наистина има такъв... Но аз по-скоро го наричам отдаденост. Любовта е малко по-различна емоция. Аз се замислям дали това, което получаваме, не е повече от това, което даваме. А пък ние си мислим, че даваме повече, отколкото получаваме. Може би ще го знаем. Според мен получаваме повече, отколкото даваме, защото това, което правото може да не даде, едва ли ни може да, да го върнем. Така че жертва... не мисля. Не мисля. Таня Аврамова и Николай Йорданов гостуват на Нощен хоризонт. След новините в един ще продължим разговора. Ще ни кажете какви сортове, как сте ги подбирали, колко е важно анализи, може би, на почвата са правени всъщност. Да, аз анонсирах това, което прочетох в сайта ви. Музика сега.
може би чакам, без да знам до кога. Тази вечер ще се срещнем ли в тишината? Кой от нас, кой от нас да късня? Тази вечер дъжда тръми, нелесно да се спокувам. Тази вечер къде си ти?
Таня Аврамова и Николай Юрданов са гости на Нощен хоризонт. Те пристигнаха за предаването от лузята край Шишманово, дето вчера символично са наченали гроздобера, донесоха и питка содена, украсена с грозде, с каква друга украса, така както се прави, някога се е правило, така и сега. Ами, да. Грозде, кръст, слънчице, така символите на къща, символ на семейството, на такива традиционни. Какви сортове грозде? Първо, преди малко Николай току-що говореше всъщност за благородни сортове грозде. Всъщност за благородните лузи, да. По-скоро. Ставаше дума, че има сортове, които не се ползват за производство на вина. А тези, които са специално за вина, се водят така благородни сортове. Това е Vitis vinifera. Но в тези домашни стопанства все още има доста такива директни или полудиректни сортове, които продължават да се ползват включително за направа на домашни вина. Но в промишлено производство тези сортове са забранени. Т.е. забранени? Да. Чак пък забранени. Има вещество, мисля, че и съдържат тези дивите сортове, имат не сме много убедени сега, няма да бъдем много точни тук, ще бъдат, някой агроном ще бъде много по-точен, но отделя се вещество, което е леко токсично и при определени количества е вредно за здравето, затова така наречената унгарка, например, която почти във всеки двор, поне в Хармелия имаше. Тази, за която току-що питах, дето да, с дебела люспа, древничко, да, зърното, да, но мирише силно на ягоди. Да, много ароматно грозде. Да, много. Включително и моя дядо си правеше вино от него, но това е такъв сорт, който... Но такива сорти се ползват пък за направа на ракии. Да. Да. Но там процесът е друг. Нали, няма... Как да, се опазва една лоза? Дали тя с годините не се изражда? Това е много, много интересен въпрос. Започва да се връща използването на методика при поддържането на особено на масиви, които са с дългогодишни, 50, 60, 70 години. При подмладяването на насажденията се ползват посадъчният материал от самото лозе, т.е. не се ползват от съвсем нови клонови разсадки, защото лозата има свойството да мутира и да се адаптира към определена среда. Да. Тя става част от така наречения теруар, да. Като е почви, климат. Французите са в тази посока може би най-добре са развили тази техника. Те избират посадъчният материал от най-добрите лози в лозето, защото не всички се развиват еднакво и си подновяват насажденията или си увеличават насажденията, ползвайки собствен посадъчен материал. Лозата е много гъвкаво растение и когато говорим примерно в случая за тамянката, това е мускатов сорт, който с течение на времето тук е получил това наименование, тъй като при по-дълго отлежаване вината, направени от това грозди, добиват този аромат на тамян. Но тя е позната по този начин само на Балканите. Македония, Сърбия, България, Румъния. Но иначе те са около над 200 мускатови сортове. Но тя конкретно е клон на муската Петигран, на дребнозърнен мускат, който е най-благородния клон на муската. Там са различни на стоти, не знам, десетки разновидности на този сорт. Но тя е типичен пример за това как един сорт се адаптира по специфичен начин при определени условия, защото това е един от
най-древните сортове грозде, които се отглеждат по нашите земи от хилядолетия, може би. И се видим и ясно различими характеристиките тук, на Балканите и на други места, където се отглежда муската Пети Гран. Но, има ли? Дори на самите Балкани има разлика. Да, примерно, дори на самите виното, Балкани. Което става при нас, е различно от това, което става в Румъния или в Сърбия. Абсолютно, примерно. Да. Не става... То е сигурно заради земята, която го храни, слънцето, което го грее, вървата, които го облъхват. Да. Има ли сорт грозде единствено тук? В смисъл, имаме ли някакъв уникален сорт грозде тук в България? Няколко са, не са толкова много, както разполагат други държави. Не, напротив. Така ли? Според последни издания на Джанси Робинсън, атласа за гроздето, мисля, че бяха около 180 и няколко. Сериозно? Български местни сортове? Да, местни сортове. Тук има изненада, да. Аз трудно бих казал повече от 20. Да. Нали? Но те използват и начини за анализ, ДНК анализ, и могат да ги разделят. И имаме колеги, примерно в Северо-Западна България, които работят с едно лозе на 100 години. И те са установили, че имат на лозето 26-7 различни сорта. Но половината от тях ги знаят кои са, другите не ги знаят кои са. Просто виждат, че са различни, да. Но не ги знаят точно как се казват. И те така си го правят виното, всички. Да. Всички, но го събират всичко наведнъж, на едно место. И стават много интересни. И стават много интересни. Да. Вина, има и някои сортове, които са създадени тук от... Рубина, например. Като рубина. С хибридите. Да. Евмолпия, Руен, Сандански мескет, Гергана. Иначе, може би, мелника и мавруда са най-силно разпознаваемите. Широка мелнишка, мавруд. Но, и тамянката, и димята от белите. Така, но мавруда е балкански сорт. Също. Да. Не е типично български. Да ни кажете за тази българска асоциация на независимите лозаро-винари. Вие сте едни от учредителите. И за лозарството и винарството държавата как насърчава? Да използваме тази дума. Това е една много различна асоциация, различно сдружение, което се зароди преди 4 години, 2012 година, всъщност така проведени предварителни разговори с европейската такава асоциация. Има такава европейска структура, в която членуват повечето от големите винопроизводителки, страни винопроизводителки в Европа, и не само, имат и от Канада дори. И по тяхна инициатива беше създаден от тогава само няколко 6-7 учредители. Сега вече мисля, че сме над 25. Не е много, като си има предвид колко са във Франция, хиляди и така нататък, но все пак общо мисля, че сме над около 200 няколко избивни. Да. Така че ние да кажем, че представляваме 10% от винарските в България. Именно защото държавата някъде помага, другата просто е пасивна. Ние решихме, че можем да си бъдем взаимно полезни и че някои неща може би просто трябва да ги вземем в свои ръце, да не разчитаме непременно на държавна подкрепа, за да има перспектива за нас, защото повечето от тези изби са такива семейни изби, семейни начинания, малък до среден мащаб, хора, които участват в процесите от създаването на лозето, отглеждането му, правенето на виното, маркетирането му, представянето на крайния продукт, общуването с крайния клиент. Тоест, съвсем различна структура на управление на и участие в бизнеса. И има още много какво да правим. Можем да сме много по-полезни едни на други. Развиваме се. Ще видим. Времето ще покаже. Държавата помага с това, че създава, да кажем, достатъчно добри условия за
пълно, да кажем, правилно усвояване на еврофондовите. Да. Защото основната помощ от там идва. Да, за създаване на нови такива лузия, европейски програми, да. Винарските изби също. А иначе, аз, моето лично мнение е, че трябва да променим като цяло отношението към държавата, т.е. това е един регулаторен механизъм и всяка една сфера хората трябва да се самоорганизират и да си развиват нещата. Да са проактивни. Вместо да чакат някой от някъде, някъде да ги насочва. Това са... Тоест, ние сме загубили благодарение на ОНЕ строй едни така рефлекси и малко сме излезли от тая конкурентна среда, която и се опитваме точно това нещо. Първо да се кооперираме, да не гледаме зависливо един на друг, да си помагаме. Почва да се получават нещата, но има още какво да съжалявам. Но това е една асоциация, която е възникнала спонтанно да бъдат защитени на интереси, на хора, които имат еднакви интереси. Т.е. не е казионна структура, която е някъде създадена да регулира... Събира пари, да харчи някакви средства, които се получават. Има определени изисквания за членство в тая асоциация, затова са само за сега 25, около 25 членове. Тоест... И те са наложени на европейско ниво. Те са зададени като философия, като критерии от... Асоциацията е зададена във Франция. Там, самата асоциация има доста сериозни позиции в Брюксел и успява да защити този бизнес, който е по-близо до поминъка, нали, отколкото до индустриалното производство на, на грозди и на вино. А там е чара на този целият процес. Дай Боже да, нали, да успеваме по-активно да развиеме идеите на асоциацията. Могат да се получат нещата. Не сме единствените, които попадаме в тази ситуация. Примерно Италия преди години се били така също малко разпокъсани, сега в момента пак започват да се кооперират. Те имат много активна такава асоциация, независимите лозари, местните, много. Без да са имали причина, нали, при тях да се получава това нещо, но при всички положения ползите ще бъдат за всички. Гости на Нощен хоризонт са Таня Аврамова и Николай Йорданов. След една песен отваряме телефонните линии 02-90-336-743-02-963-15-65. Можете да ни пишете и по скайп. Нощен хоризонт, една дума на латиница. Street.
sing like a bird released. Everywhere you go, always take the weather with you. Everywhere you go, always take the weather. Everywhere you go, always take the weather with you. Everywhere you go, always take the weather with you. Направата на вино от грозде памет слагали са захар, пита Цветомил Боров по скайп. На грозде памет? Ами, не е желателно да се слага захар на което и да било вино. Ако гроздето е добре отгледано и е натрупало достатъчно за естествена захарност, няма нужда. Памет да е, да, това е един сорт, който пропуснахме, един от също старите български сортове. Той обаче не се слави с особени качества за производство на вино. Всъщност стават ни много леки, трапезни вина, хубави розета могат да се получат от него. Това е доста. Използва за купажиране. Да. А има законова гледна точка, има случаи, когато се позволява подсилване на гроздовата маса с захар и в слаби години. Когато са слаби годините. Сега, по принцип, наистина памина не озрява чак на такива високи градуси, като захарно съдържание. Би било интересно да разберем за памит от кой район става. Обаче, нещата се променят. Да. С климата се променят, така че може да почне този сорт да трупа достатъчно захари. В нашия край се трупа. Но като цяло, ако е има случай, когато е неизбежно и се позволяват. То може да се направи по друг начин, подсилване, но то е с захар. Захарта е по-лесен. Правят го домашните производители, да, и големи. Не само в България, и във Франция при тежки години се разрешава подсилване на гроздовата мъст, така че не е нещо, но не може от това нещо да бъде кран крил, примерно. Да. Просто става нали, на по-ниска, но се спасява по нереколтата. Така че, но памида, да. Памида, да, аз знам, т.е. работил съм с такива вина миналия век. Такива хубави копажни вина се правиха в България, наричаха ги кънтри вина. Примерно мерло с памид, каберне с памид, които бяха предназначени за така по-масовите пазари в Европа. И не бяха лоши продукти, напротив, доста интересни бяха. Модерното винарство в момента от 6-7 години и там някъде, нали, се във връзка вече с новите насъждения, започва да се работи много сериозно и с такива сортове.
И просто трябва да има, може би, малко време още, за да може на сорта деца каза да им се намери цаката. Тоест, къде, в коя посока най-добре ще се изявят. Да. Сега, примерно, има попадения. Колеги от Италия разкриха, че широка мелнишка лозе е много подходяща да се направи пенливо розе. Нали, с много добри качества. Скоро някой може да открие, че памида е много подходящ за нещо. Да, да. Извън така, че, типичната му изява, която... Тя, примерно при Мавруда много дълго време той имаше излъчен само в една посока, тежки натоварени на дъбвина. Оказа се, че този сорт може да покаже съвсем друго лице и да се направят много леки ефирни плодови вина. Така ли? От Маврут. Да, ние сме правили такъв експеримент с този сорт, който беше много успешен. Има доста... има вече чужди специалисти, които работят в България, които носят една по-различна култура, различен поглед върху нещата. Ние имат тези предразсъдъци, които ние имаме, може би, изградени към определени очаквания от един сорт. Има доста колеги технолози, които са работили, пътуват, работят в чужбина, връщат се тук, принасят някои техники, нови, различни. Има и доста, които са завършили вече в чужбина, работят в България. Както нашата технологичка завършила във Франция. Тоест, вече информационният обмен е доста по-обемен. И е въпрос на време. Въпрос на време е някои типични местни сортове да блесат на международния пазар. Тамянката е един такъв сорт. Показва, че има такъв потенциал. Рубина. Безспорно също са очакванията. Тепърва има какво да покаже. Да. Тепърва. Малко са насъжденията и не са твърде... Не сме имали достатъчно време да работим с... Другото е интересно, че някои международни сортове, които за първи път или пък отскоро са заселени в България, показват също много сериозен потенциал. Сирата, например. Сирата, която е сравнително непознат за България сорт, дори през, мисля, че първите насъждения на сирата са в нашия район. Район Любиме, след това Хармони. Те са правени около 58-70. Да. Възможно ли е един сорт грозде, едно грозде, обрано реколта от една географска област в България, попаднало по някакъв начин в различни винарни производства, да излезе различно вино? Естествено. Да, може. Защо? Нали едно и също гроздето? Така наречения технологичен и енологичен подход, защото те са два. Технологични са чисто механичните операции, които се извършват по време на правенето на превръщането на гроздовата мъст, нали, във вино. И енологичния определени продукти, които се влагат във виното, които са безопасни, те са разрешени, но те също могат да променят характера на едно вино. Дрождите, които се използват за ферментация, други процеси, които протичат, отлежаването в дъб, без дъб. Всичко това може да променим. Вашето вино в какви бъчви отлежават? Дъбови, черешови? Дъбови. Защо? Само дъбови. Просто смятаме, че това е най-добрият избор. Различни видове са, различни обеми. Тук има много голяма игра с това, откъде идва дъба, от коя държава, от кой район. Кой е направил бурито? Кой е направил, бъчвата. Не, мен се ползват черешови бурита. Има и колеги, които работят. Това е модерно, даже в Италия. Имаме колеги, които са правили опити с бурито от кестен. Да, от акация. Какъв? Див кестен или? Див кестен, да. Преди малко аз искам да се върна. Има случаи, когато стана въпрос за подсилването на някои сортове с захар, ако е необходимо, има случаи, когато се налага гроздата мъст да бъде разредена с вода, за да почне процес на ферментация. Толкова. Защото захарите са толкова високи, че не може да почне този процес. Естествените захари. Така че има години, когато се добавя, има години, когато трябва да се разрежда. Нали? Те вторите са по-редки, но има такива, да. Има такива дни. 2013 реколта беше изключително силна за целия район. И при нас ние имахме вина, които една година продължиха да изферментират, толкова бяха много захари.
Така че, а колкото до това да от едно и също грозде да се направят вина, имайте предвид, че дори в една и съща винарна, когато събере един и същ масив и когато използваш по-малко, т.е. не можеш да събереш грозде само в един съд, само да направиш няколко, има разлика в различните съдове. Да, в различните съдове. Макар да постигнеш използва разлика. Една и съща практика, технологична, всичко ти е едно и също. Въпреки това, между двата съда също се получава. Това е част от магията във виното, защото резултата не може да бъде предвидим на 100%. И си има собствено мнение. Да, да си има собствен живот. Абсолютно. Гости на Нощен хоризонт, Таня Аврамова и Николай Йорданов. Телефоните на предаването 02-93-36-743 и 02-963-15-65 са отворени, в случай, че има да попитате нещо по лозарство, винарство. Нашите гости, за бъчевите споменахме, да чуем една песен и след това да продължим. Тръгва си нощта, после още една, и еднакви отново са те, ти не си до мен. Всяка нощ така, няма да заспя, докато не видя поне твоето лице. А деня завъртя колело от сънища и съня за него, замъгли реалността. Последната надежда ли си ти? Дъждовни облаци ще дойдеш ли? Ще носиш ли вода за моята пустина земя? Последната надежда остани, със вятъра при мене се върни. Без тебе тъжно е в моята пустина земя. Си нощта, после още една, и отново ще гледам навън, наяве и на сън. Всяка нощ така, няма да заспя, докато не видя поне твоето лице. Две 93 36 743 02 963 15 65. Наши гости са Таня Аврамова, Николай Йорданов. Кой ни звъни по телефона? Ало? Ало, добър вечер. Добра да е.
допълнение, както се каза, имаме едно питане. Питайте. Към ваши гости. Как е най-правилно да съхраняват дъговите бъчви, когато няма вино в тях? Е, съжаляваме, че... Добър вечер, първо и на вас. Съжалявам, че нашата наложка не е тук да ви отговори по-точно на въпроса, но желателно е да са добре почистени, първо, след като сте изпразнили бъчвата. И мисля... Обработват се с сяра. Да, обработват се с сяра, да. Периодично. Това е... Има такива продукти, вече достатъчно магазини има, които предлагат енологични материали. Да, включително и за поддържане на една добра хигиена в едно микровинарство домашно. Вече не е толкова трудно. Стига да има желание. Да. А колко е стара бъчвата? Не разбавя по-само малко тихова чула. А колко стара е бъчвата? На колко години? В принцип е нова. По принцип е нова. Добре, защото в домашни условия бъчвите се използват доста по-дълго обикновено от... Аз по принцип смятам да я ползвам, нали, не повече от 4-5 сезона. Да, добре. И знам, че я съм, нали, че трябва да я напушвам, когато няма вино в нея. Да. Но най-важното е добре да бъде измита след като махнете виното. Правилно ли е да не кара виното ферментация в бъчвата? Коя ферментация? Малактична? За червено вино ли? За червено вино? Мерло. Моля? Да. Честно казано, лично ние предпочитаме да провеждаме ферментациите в неутрален съд в инокс, след което вината се прехвърля за отлежаване в бъчвата. Защото по време на ферментация се извличат още повече танини и аромати от бъчвата, нещо, което в един момент може да се окаже неприятно в виното. Въпрос на решение. Въпрос на избор, да. По-трудна избор, да. Е ферментацията в бъчва. Така че както решите. Няма правилно и неправилно тук. Има случаи, когато вината се слагат в бълито още при не е напълно протекла първична ферментация, те доизферментират. При нас също имаме такива случаи, има такива реколти. Не е невъзможно. Малко по-рисково е, но при поддържането на добра хигиена нещата могат да се получат. Аз гледна точно на поддържането на температурата, нали, не предпочвам. Да. Благодарим за обаждането. Още един въпрос. Да, по телефона, но слушателя, доколкото разбрах, е затворил. Той е питал за маната, как да се справи човек с маната. Тук вече ако влизаме в една по-специфична област, начините са различни, зависи от подходите. Стандартни препарати, биодинамиката, пръскат с прясно мляко и сяра, биологичните производители ползват само бордолезов разтвор, нищо друго, така че консултация за това могат да се получат във всеки един от агроцентровете, ако ползват стандартни практики на пръскане. На едно време хората са пръскали с бордолезов разтвор. Общо взето. Пак слушател по телефона. Ало? Ало? Да, заповядайте. Добра нощ. Добра, да. Поздравявам ги тези млади ентусиасти. Аз също съм кармалият с професор Степан Чернев. Приятно ми, професор Чернев. Най-добрата градина, Голковската градина, беше лоша градина наша. Сега вече я няма, разбира се. Да. Интересува ме, къде мога аз събирам всичко, което се произвежда от кармали, но моите вина са там, все от промишлени зайчевите, Тенчо Долев, Касара Рубра. Къде мога да намеря? Имам и от тяхното вино, но къде мога да намеря в София, примерно, от тяхните вина? Тъй като съм почетен гражданин на Хармади и пропагандирам Хармадийско производство, включително и тъхана на Трендеви. Да. Ами, господине, аз като влезете в сайта на винарна, на нашата винарна, на фамилия Бартанови винарната, там е моят телефон и ще се свържете с мен и аз лично ще ви направя доставка за такава важна личност. Ще отделим специално време. Иначе има ги продуктите, но
ние произвеждаме малко, продуктът не е масов, по-скоро в специализираните магазини. Специализирани винени магазини. Но за вас ще ни бъде приятно, много приятно лично да се запознаем и да ви направим една добра селекция. Нашите стари родители са били близки, доктор Чирлев, баща ми ги е лекувал вашия род. Ами, аз ще предам, ще предам на свекър ми, на Стойчо Братанов. Той предполагам, че ще се досети за кога става въпрос и ще намерим начин да се свържим със сигурност. Ами, на всяка цена. А заповядайте, много... когато си предполагам, че си идвате в Харманли, заповядайте ни на гости. Никога не съм пропуснал караба, например. Караба панаира и празника на Харманли. Ми, чудесно. Тази година за панаира може да ви изненадаме всички изби от района. Имаме една идея. Ми, това е много интересно. Заповядайте. Благодаря ви за обаждането. А да. Само какво ви е? Контактувате ли, заимствате ли нещо с промишлените производители, като на Колю Заяка? Абсолютно. Примерно. Значи, ние имаме много добри отношения с всички производители в района. Снощи си имахме сбирка, не присъстваха всички, защото вече влизаме в гроздобер, но започваме да си правим ни регулярни сбирки. Заповядайте, ще бъде обявена дата за откриване официално на гроздобер в Сакар за втора поредна година. Това е със съдействието на община Харманли и всички винарски изби в района. За празника на лозята, но това на лозарите, но това... Не, това е един празник, който ние си създадохме миналата година, за да дадем по-голяма популярност на района като винарски, лозаро-винарски район. И се надяваме всяка година така да го развиваме, да го направим по-популярен в цяла България, що не е в чужбина. Да, и ще има откриване на гроздобер от тук нататък всяка година. Благодаря за обаждането. Да, да. Друг слушател чака на телефона. Ало. Добра нощ, господин Манотян. Добра нощ на гостите, на екипа и на слушателите. Панайот Каменов, Панайотов, Черкаски, община Вършец. Искам да кажа с известно възхищение за загрижеността на вашите гости, за това, че лозовите масиви са отдавна изчезнали, може да се каже, и сега те първа на нова сметка трябва да се възраждат тези лозя. Мисълта ми е в това, защото още от времето на дядо ми, когато е бил млад, а аз съм вече стар, пенсионер, когато е учил, разбирате ли ме, той е изучавал практическо приложение на земеделието в училище до пети клас. Фактически пети клас на времето е било средно образование. Разбирате ли ме? Да. И в училище той е залегнал такъв предмет. Земеделие. Т.е. изучаване на сълскостопанските дейности. А в момента какво се получава? Какво се получава? В нито едно училище не се изучава земеделие. Да не говорим. И затова така се загубва връзката между миналото и настоящия момент. Да, да. По-трудно се възраждат тези традиции, да, така праста, да. Да. Да не говори, че тук в последните 25 години просто земеделието е изолирано от държавата. Тоест, държавата не полага абсолютно никакви грижи за трайните насъждения, които са лозята. Като имам предвид, че дядо ми беше доста така добър лозар и сам му облагородяваше лозичите, и аз покрай него още като малък съм го наблюдавал. Как ги обработва, как ги, даже той ми е показал как да се подрязват лозите и въобще цялата една технология, както и вие се изразявате. И егона, когато дойде 10 ноември, малко след 10 ноември с татко ми, с майка ми береме лозето, идва един господин да замери химическия състав на земята и казва: дядо, тази земя е толкова пуста, че сте чуда какво лозе си насадил тук. А той му казва: аз не съм го садил, прадеда ми го е садил. Тези 100 години лозата стои и дава грозде. Е верно, че не дава такъв
Богат урожай грозде, но пък за сметка на това дава качествено зърно. Ами да, ми господина, който е мерил химическите показатели, вероятно е рожба на онзи период между 50-те и 90-та година, когато целите са били съвсем различни. Големи добиви, създавани са лузя върху абсолютно неподходящи терени, богати почви, които са по-подходящи за отглеждане на какво ли не друго. Някъде около 90-та година минаваха, за да почнаха, се говориха, че ще се връщат земите, лузята, разбирате ли, този човек дойде и видя ли там, береме гроздето и каза, може ли, баща ми, може, каза, заповядайте. И той започна да прави една дупка, извади, направи химически анализ, каза, дядо, какво е лоза си наследил тук, тая пуста земя, нищо не ражда. И казва, на такава, точно на такава земя се съди лоза. Виж, го казва, тая лоза, там, дето я гледаш, тия лози, тук около тебе са все от времето на дядо ми. Да. Благодаря ви за обаждането, за това, че не слушате. Всичко добро е на вас. Още един въпрос, той е по скайп. Иванова, правят ли полусухи вина и от какво грозде? Ами, да, имахме такъв продукт, не точно полусух, off dry, т.е. с... На границата. На границата, да. Той се получи много естествено отново. Това е едно от нещата, които се така в процеса на правене на виното понякога се получават такива вина, защото беше много силна реколтата, с много захари. И виното се ферментира до определено ниво и така се получи една полусуха. То се фиксира и става с... Но не сме го правили целенасочено, за да няма нищо общо с тези полусухи вина, които се изнасят в милиони литри за тези пазари големи, на безценица и така нататък. Имаме един продукт, който умишлено правим с... малко по-високи захари, което пускам и първо на пазара от новата реколта. Това е младо мерло от Шишманово, където за да подчертаем плодовостта на виното. Кое е виното? Плодовостта и младостта му. Търсим един по-различен баланс между танини, алкохол, киселини и захари. Така доста успешен продукт, много добре се приема. Хората обичат по-големия случай да сладостта в виното. Имам една наша колежка, така се изрази, което си е вярно, наистина, че вкуса към сухите вина се възпитава, докато вкуса към сладките вина си естествен за човека. По-лесно се възприема. Да. Особено... древността всички вина са били сладки. Един въпрос, като остана дума за Мерло, по скайп Милен Кепенеров, в кой регион на България от сорта грозда Мерло виното е най-добро? Еми, ние твърдим, че в Сакар. Ами не ние. То, и не френски само ние, специалисти обаче, го твърдят това нещо. Значи долното че на река Марица от двете страни, Сакар, Странджа и Източни Родопи се смятат за един от най-добрите райони за мерло в Европа по принцип. По време на монопола, нали, в миналия век, Хасково, Винпром Хасково беше популярен с мерло от Хасково. Не, че мерлото е било само от района на Хасково, просто така е била политиката. От един много голям район се събират вината и се бутерират в една единствена изба. Всъщност, нашия район е бил източник на много качествена суровина, качествено марло и каберне за цяла България. Но всичко се събирало на едно место. Имаме някакви минутки броени, за да засегнем темата за винената култура. Николай, искаш? Ами, да. Доста бърно се променя отношението към виното, особено последните години. Само преди 15 години асортимента на ракии в ресторантите беше по-голям. Сега е категорично обратно. Избора на вина е много, много широк. Има ресторанти, които поддържат над 200 етикета.
има вече достатъчно винени магазини специализирани, където могат да се намерят вина от цял свят. За мен обаче тази промяна дойде от отношението на потребителите към самата храна. Значи неразривно свързано е с употребата на вино и начинът на хранене и отношението към храната. Разбира се от стандарта на живот, но тези хора, които имат по-специално отношение към избора на, на храна, те задължително на масата имат чаша вино. Така че едната, културата на хранене е свързана с културата на виното и те два процеса са неразривно свързани. Избора вече е много по-голям, така че нещата вървят добре. Вървят добре. Далеч сме още от това, което бихме искали, нали, ни като хора, които произвеждаме вино и които го търгуваме, но тенденциите са положителни. Много повече събития се случват вече. Хората са по-любопитни, сами търсят информация, да. Посещават тези изложения, събития, които се организират, дегустации, включват се в курсове, обучения. Има много такива вече. На съвсем любителско ниво човек може да се обогати културата с много интересни. Поне в София със сигурност, но вече и в другите големи градове периодично се организират такива. Имаме и такива издания, печатни, които са на едно много високо ниво. Което блогове, също... сайтове. Блогове, много, сайтове. Много вече има информация в интернет достатъчно. Да. Аз бих призовала така хората в тази връзка, нали, говоряки за създаване на култура, тук ще направя един паралел, възпитанието на децата, нали, как децата всъщност се възпитават с личен пример, а не с указания. Така че вечерите, обядвайте, хранете се заедно с децата си и това, което вие пиете на масата и консумирате въобще като храна и като питиета, аз съм убедена, че един ден ще бъде и техния избор за храна, дори да имат някакви отклонения по пътя след време, но така се възпитава дългосрочно култура на хранене и винена култура. Гости на Нощен хоризонт бяха Таня Аврамова и Николай Йорданов. Благодаря ви за гостуването, за знанията, които споделихте и лек път не само обратно до край до масивите край село Шишманово в Сакар планина, ами по пътя, по който сте поели да вървите от преди колко? 6 години. Да, 6 години. Беше първата реколта, значи от преди това. Да. Благодаря. Успех. И ние благодарим. Благодарим. Добро. If we make it all night, we got each other. That's a lie. For love, for love. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Would you take my hand and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Ringing high.
make a dog so tough. Cheetah dreams, they're running away. When she cries every night time and whispers, it's okay, it's okay, baby, it's okay. Say we got to hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We've got each other and that's a lot for love. Just give it a shot. Oh, we're halfway there. Oh, living on a bed. Take my hand, we'll make it, I swear. All that you've got. Oh, halfway there, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Take my hand, I'll take your hand. Angels.
into an accident and couldn't come to school. But when he finally came back, his hair had turned from black into bright white. He said that it was from when the cousin smashed his soul. Предаването е Нощен хоризонт. Сега ще ви водим в Мезек, дето слънцето нажежава до бяло, дето бабите с бели забрадки са по-дребнички от петлите по двора. Селото местен три пъти. Било по-надолу, там е било гора, секли са гората, паси мести и един било ми се прибира. И тръгнали вечерта с фенера да го търсят, ама имал туч и тропнал туча вече тук някъде. И го видели в един голям гъл и слежал. И викля, тук има вода. Взели да купаят, изкарали вода и направили черката до водата там. Направили един водоем и по самотек водата. Имаше и селото тук, там вече шмиви с перална, да перат жените. И доста време беше така. Вечер сме стояли до 2-3 часа, чакаме водата да дойде да поливаме. Тук само питейна вода, не е поливана. Тларенте много рядко има. Няма вода тук много. Бия е тук сонде на 150 метра. Ма и не знам и тя дали скара. А лузя? Имаше доста лузя и гледах, ама всеки се откада кът мене. Що? Ами що? Що в Свиленград живеех, там си имам апартамент, Тристаян, и като идвам с колата, един москвич имах, всичко вътре, вода, мода, идваш, виж на лузето. Пръскаш, дойдеш тук, айде тук, копаш, чудо голям. Иначе жената от къща ни виж, то москвич, едно 15 и повече пъти съм учил с него там. Животни гледате ли у дома? За сега не, отначало всеки имаше. Нямаше семейство без живот. Кози, овце,
кравичка има, ама сега вече съвета сега получи някакъв си златен печат и трябва екологично чисто село трябва. И кмета изгоня овцете и всичко на стопански двор там, нали? Като се развали стопански двор, се купуват виж обора и там си ги гледат. Селото няма живот. Няма. Ами има. Има двама. Кокошки, да, пет. Има два. А, и това вече кокошка, да, нали, не е. Това е по необходимост. Ама няма и всички ни не гледат вече. Той е възрастни хора, какво да гледат. Тя на ту съм не сега. Имат по едно коте, едно кученце и това. И те са почти сами. Свиленградското село Мезек, човекът, дето ми говори така, се казва... Димитър Коля Атанасов, от село Мезек. Тук съм роден, да. Фамилията фактически от Беломорие, Тракия, тракийци сме. Тук повече са тракийци в този район. Кога са изселвали от Беломоря, тук са се наставили и тук са се останали. Какво е донесено там от Беломорието? Като характери, като чешити, ако ще те... Ами те малко таки грък, дете като магара да стане му се качва. Обаче, те тук са по-друг от гърците. Не можем да сравним гърците. Гърците са чешите, дете си му с една дума. Тук краде ли се? Не. Тук не са. В селото няма кой да крае. Няма пришелци. Имаше тук преди 5-6 години турци. Тютюн гледа, ама и селя си. Те и все българи са живели. А защо се казва Мезек? Ами така, по традиция, възрастни хора деца казали Мезе. Значи Мезек, Мезе. Турци са превземали като Мезевиш така. Набързо. Затова така, така мислят. Някой има сега колко, верно. Иначе тук, е, тук беше едно време имаше на митница. Стратегически път е минало. Всичко от тук е минало. Границата е къде тя е близо. Гробни са къде и татък има. Пълни километърни от Ранна до Гърция вече. Много сме близо до Гърция тук. Гробницата кога е разкрита? Помните ли? Може би като дете, като сте бил? Или още преди това? Говорят така, че овчар е пасал овцете. Имало някакво дърво голямо. Много силен дъжд е валял. И той е бил под дървото и гледа водата. Върви. Потъва надолу, обаче не вреди надолу така. Потъва някаква дупка. И се усъмнил нещо и взел да копая, намерил отвора и открил пърсето вътре, златното. Изварял го, скрил го в една нива. Обаче на собственикът отшел в олото да уре, закачал един крак и го изкъртял. Пък като и турци са минавали. Кършето в София, път другото е в Турция музея. Много интересно. Наши сега го искат от Турция, но не го дават. Тя е тракийска гробница? Тракийска, да. И тя е най-запазната. То сигурно има още могили тук, наоколо. А, могили навсякъде има. Ма нямат нищо в тях. Ама и маняри, набези? О, и маняри са купали с багери. Глупости, търсили са с машинки. Обаче няма. А крепостта там каква е горе? И тя е... Каква беше, бе? А, сега. Римска ли беше крепост? Преди да кажем за крепостта, да уточним, че прасето вътре златното, за което Димитър Атанасов спомена преди малко, е всъщност бронзова фигура на Глиган, съвсем като истински и тежи 200 кг. Любопитни подробности намирам и страниците на първата книга на колегата Румен Стоичков «Преди забравата». Ето това да ви прочета. И танцуващ сатир открили, че и още статуи разхвърлени и затрупани по върха на могилата. Рушило се обаче, дошли археолози и историци от Истанбул, прибрали всичко, а тогава, през 1908 година, селището Мезек било в пределите на Турция. След Балканската война, когато Мезек влиза в пределите на България, професор Богдан Филов изследва могилата, това е било през 1931 година, и установява безспорното, че в недрата й се крие тракийска гробница от 4 век преди Христа. Незнаен тракийски владетел е погребан тук, в пределите на Одриското царство, вожд, жрец, цар. Гробницата му е с най-дългия коридор в България, цели 20 метра и 56 сантиметра. Влизате в оригинал, непокътнато от времето, без каквито и да било следи от по-сетнешно вмешателство. Няма стенописи, но каменните блокове от двете страни са идеално изгладени, захванати с дървени и железни скоби, отделно споени чрез олово. Таванът е засводен, а зидарията е суха, без каквито и да било фуги и допълнителен слепващ материал. Първото
малко предверие, последвано от второ, по-голямо, води към куполната гробница, последния пристан на тракийския велможа. Само тишината е съхранила спомен както от полагането му в мраморното ложе, така и за последвалите го погребения на куче, на коне, на вероятните му слуги. Отказ от книгата на Румен Стоичков преди забравата, отдето е и този пасаж за крепостта в Мезек. Алексий Първи Комнин, този византийски император в края на 12 век, заповядва тук да бъде издигната непревземаема крепост. Била е стражева, пазила е пътя към Адрианопол, в региона между реките Марица и Ярда, стратегическо местоположение, в което са се водили безброй битки. Достроявана е и в началото на 12-то столетие, но интересното е, че тя си е там и изглежда все така непревземаема със своите 9 бойни кули. Истински исторически паметник, не копие. Разположена е на върха, северо-западно от селото. Крепостта има формата на неправилен четириъгълник с площ от 6,5 декара, а три от стените й са отчаяващо непристъпни, защото естественият съюзник на укрепването им се дължи на стръмни дерета. Впрочем, тя е сметана за образец по отбрана. Защо ли? За да стигне до входа на крепостта, средновековният войник е трябвало да мине по един единствен възможен път – с щит в лявата ръка и незащитен от обстрела, идващ от дясно. Тази западна стена, вместо да бъде на ръба на дерето, е изтеглена малко навътре, за да може обстрелът да бъде унищожителен от трите кули, от бойниците, от защитниците отгоре. Пред портала оцелелите са попадали в зоната на смъртта – малко пространство, над което допълнителни атаки идват от още две кули. Смята се, че тази крепост, строена с местен ломен камък, е ненадмината като военен градеж в онзи далечен период от съществуването и на втората българска държава. Край нея са били чести битките с отсрещ на Византия, разбира се, преминавала е няколко пъти от едни в други ръце, тук там е разрушавана, след което отново доизграждана. Германски бункер от времето на Втората световна война е вграден в нея, а в него е скрито днешното електрическо табло. Вариант нощем, както е сега нощем, да видите осветена една изключителна и уникална крепост. Думи от книгата на Румен Стоичков преди забравата, а събеседникът ни в Мезек Димитър Атанасов допълва разказа си от преди малко. Ами тук е имал 50 000 конници, тая крепост. До среща Сакара планина, там е имал друга такава крепост. И кога нападнат у нея татък, паляли се огъня, дим, тук са виждали и на конете им са отивали на помощ. Или обратното. Тая, да я наречем, хайде с думата за дружност. Днес виждали са между хората? Има ли за пример да се сочи? Как живеят хората? За дружно? За дружно. Какво да правят? С тия малки пенсии. Кой скот може това помага? Има ли много възрастни хора тук и млади? Много са възрастните. А млади има и не женени, даже много има. А какъв е поминъка? И аз не знам. Вие с какво сте се занимавал? Отначало тракторист бях, после 35 години монтьор, автомонтьор. И се пенсионира втора категория. Толкова. 3-4 години трудов стаж, 260 лева пенсия. Жената безработна много години. С турци работи, с гърци работи, с куни работи. Тя беше шивачка. На 4 часа, на 8 часа и накрая нищо. Няма стаж. А тая къща за гости хубавата? Да. Mm-hmm. И тя по европейски стандарт са строена. Ама как е строена? С такава помощ ли? Или сами сте си я събирали, пастрили? Коя? Моята си къща. Тук тази къща, дето сме ми отседнали. Да. Еми тя не е моя, тя на Милкалъжи в тази къща. Така ли? Да. Така. Репортаж от село Мезек, свиленградското село Мезек, дето и сега стои тази непревземаема крепост, за която чухте да се говори в репортажа и в книгата, от чието страници четохме в предаването след малко, за една друга, то не е крепост, но една друга стена, умна стена, днешна стена. Не бързай, слънчо, не бързай, не бързай, не бързай, слънчо, не мой захождай.
сърцето. Съвсем скоро възрастните хора ще могат да получават помощ от свръхинтелигентна стена, която ще се намира в дома им. Тя ще следи техните навици, настроения, здравословно състояние. Ще спести и най-малко грижи и тревоги на техните близки, които трябва да са на работа, докато родителите им, да речем, са си вкъщи. Проектът е съвместна разработка на техническите университети на немалко европейски страни, болници, юридически кантори, както и световно известни фирми. Умната стена ще може да изглежда като таблет в упростения си вариант или като голям плазмен екран. Очаква се цената и след като бъде пусната на пазара да е от 700-800 лева до 2-3 хиляди лева. За този проект пред Юлиана Корнажева разказа професор Владимир Пулков от факултета по телекомуникации в Техническия университет. Изкуствен свръхинтелект, който знае кога сте весел и кога тъжен, който звъни на личния ви лекар, когато кръвното ви скочи, който подава сигнал на 112, когато в къщата има пожар, който вика близките ви, ако имате проблем, който ви подкана да излезете на разходка или да решите една кръстословица. Изкуствен свръхинтелект от научно-фантастичен филм или книга? Не. Става въпрос за реална научна разработка, която вече се тества в Дания и Холандия. Две от водещите европейски страни по проекта. Проект, в който водещо място има и нашият технически университет. Проект на стойност над 6 милиона евро, изцяло финансиран от Европейския съюз. Проект, наречен електронна стена за активен дълъг живот, казва професор Владимир Пулков. Идеята на тази стена е да подпомогне възрастни хора, най-вече с лека форма на деменция, да продължат да живеят активно и пълноценно и да остареят пълноценно, да се предотврати развитието на тази болест, която е доста широко разпространена сред възрастното население. Какво представлява тази умна стена? Това е една електронна платформа, състояща се от един екран и допълнителни устройства, които ние сме разработили. Тя е умна стена. Тя следи за състоянието на самия човек и следи състоянието от дистанция. Ние не качваме най-различни устройства и сензори върху възрастния човек, а го оставяме да си се движи свободно, както си да си води неговия нормален живот –
Но чрез тази електронна стена, чрез камери, чрез микрофони, ние се опитваме да следим неговото ежедневие. Какво от ежедневието на възрастния човек следи стената? Дали той си е взел медикаментите на време, дали си е направил гимнастиката сутрин, да не се е застоял много. Ако види стената, че се е застоял повече, тя го подканва да се движи, да излезе, да се социализира, да си направи разходката. Или времето, ако навънка е хубаво, казва, бе, що стоиш цял ден вкъщи, излез да се разходиш. Ако вали дъжд, казват, изели си чедъра или изели си дрехи и така нататък. Това, което понякога обягва на хората, умната стена успява да обхване. Тя се самообучава от навиците на човека и дори хваща неговите емоции, казва професор Полков. Опитваме се да сложим достатъчно интелигентност в стената, която да позволи да разпознава дали човек е в депресивно състояние, дали изпадна в депресия, дали плаче, дали се смее, дали се радва, дали се държи неестествено. Има тъй нареченото време на самообучение. На компютъра той почва да се самообучава. Гледа вие дали се смеете на весел филм или нещо друго. Това става с времето. Не става от първия ден. Всеки един изкуствен интелект, едно от свойствата му е да наблюдава и да се обучава. Гледали сме доста научно-фантастични филми за роботи и така нататък. Това, което се опитваме и ние да направим, е, че след като тази стена наблюдава и се разбере навиците на човека, рано или късно се стига до една такава възможност или една такава функция на тази стена, която позволява до голяма степен да се определи дали човек е в депресия. Ако той се застоял и гледа в една точка и в никакво движение, или диша отчестено и в голяма доза, първото нещо, което тази стена дига, е, че нещо той се държи неестествено. Не му е всеки ден. Ако забрави да излезе днеска на разходка, ако му се обадят трима приятели, той не иска да се вижда с тях. Всичко това умната стена улавя и решава как да действа. Когато то се обучи, вече наистина може да каже, че този човек не се държи според това, което трябва да бъде, и вдига една аларма до такава степен, че примерно ако човек се е залежал дълго време в леглото, стената му казва, защо лежи стени, ако нещо не може да стане, може да алармира веднага лекаря или близки роднини. Ако човек е паднал на земята, веднага се открива. Ако е забравил да тече водата в банята или печката е забравила нещо включено и така нататък и така нататък. Т.е. най-различни функционалности, които подпомагат възрастния човек да живее пълноценно. При създаването на този свръхинтелект, учените се водят от две неща. Първият елемент е тази стена да не нарушава ежедневието на възрастния човек. Вторият елемент е, че данните, които събира, те са чувствителни и те не трябва да се разпространяват навън. Т.е. в нашия екип, освен инженери, които работиха, има юристи, има психолози, има много лекари. Екипът е доста голям, защото си представете, ние не можем да сложим едно устройство във вашата къща, което ви следи какво правите денонощно. Първо, без вашето съгласие, данните къде се предоставят, дали на доктора. Така, колкото и невероятно да звучи, не техническата разработка, която вече е готова, а юридическите аспекти се оказват по-големия проблем. Професор Владимир Полков. Представете си някой, който знае навика на един човек. Ако той не е добронамерен, може да се използва. Вчера четах, че бабите си хвърлят парите през прозореца. Разбирате за какво говорим у нас. И още един много личен аспект. Какво става, когато в къщата влязат външни хора? Как реагира това устройство? Той веднага приемно забелязва, че са дошли гости. Когато са непознати, то уведомява роднини и така нататък. Но доколко пък тези, които идват на гости на този човек, са съгласни те да бъдат следени? Какво правят, дали пият кафе, дали пушат или така нататък? Това е също другия елемент. Ние за сега, понеже са се сблъсквали с такива казуси, в такива моменти гледаме да стената да изключи. Т.е. когато видиме, че има познати хора вътре, роднини, които са заложени, не е нужно тя да работи, защото има човек, който следи там. Но когато са непознати, тя си работи активно. Паралелно с решаването на юридическите казуси, учените се опитват да направят устройството да е за масова употреба. Цената да я смъкнем доколкото може. Второто нещо обаче е кой ще плаща за него. Това е различно от държава в държава. В някои държави има такава политика, примерно, че
здравните министерства или здравните каси могат да поемат част от разходите, което би спомогнало, примерно, екипи всеки ден да не идват или да не следят възрастния човек и примерно да облегчи финансово самия човек, а и ще подпомогне и финансово и здравната система. А съвсем скоро този свръхинтелект ще е на пазара, казва професор Владимир Полков. Мислиме да пуснем няколко варианта. Един по-простичък вариант, който е с няколко ограничени функционалности, може и пълен вариант. Тези умни стени ние разчитаме може би до 2-3 години да ги пуснем като масов продукт. Това да е изделие на пазара. Интервю на Юлиана Корнажева с професор Владимир Полков от Техническия университет. На днешна дата, 19 август, преди 80 години в Испанската гражданска война, е убит един от най-значимите поети и драматурзи на 20 век Федерико Гарсия Лорка. Отказ от неговата пиеса «Домът на Бернарда Алба» ще слушаме в следващите минути в рубриката «Златни минути». Играна е, постановката е
игра на пиесата «Играна» на сцената на Народния театър. Постановката е на Енчо Халачев. Годината на записа е 1972. Участват Таня Маселитинова в ролята на Понсия и Маргарита Допаринова в ролята на Бернарда. Бернарда, над къщата ти надвисва беда. Не те упреквам, но ти не остави дъщерите си свободни. Каквото и да ми говориш, Мартири е влюбчива. Защо не й позволи да се ожени за Енрико Манас? Защо го прогони? Хиляди пъти ще го прогоня. Докато съм жива, кръвта ми няма да се смеси с тяхната. Баща му беше Ратай. Такава ще си умреш. Надменна. Надменна съм, защото съм нещо. А ти си нищо и много добре знаеш произхода си. Не ми напомни, вече съм стара. Винаги съм ти била благодарна. Не личи. Мартирия, разбира се, ще го забрави. По-зле за нея, ако не го забрави. Аз обаче не смятам, че това е бедата, с която ти ме заплашваш. Никаква беда! Много ти се иска да има беда! И ако някой ден се случи нещо, бъди сигурна, че това нещо няма да прескочи тия зидове. Не знам. В селото има и други хора, които четат скрити мисли, дори през зид. А, как ще се радваш да не видиш по бърдаците? Никой не си знае края. Аз пък го знам. Своя и на децата си. Отстъпваме бърдака на оная, мъртвата. Бернарда! Почитай памета на майка ми. А ти престани да ме преследваш с мръсните си мисли. По-добре да не се меся. Щом ти плащат, работи и мълчи. Да мълча, ама не мога. Отказ от пиесата на Лорка, Домът на Бернарда Алба, от театрална сцена към киносцената. Богомил Симеонов се снима в киното повече от 30 години. Дебютира през 1957 като Еню в екранизацията на Захари Жандов по Земя на Елин Пелин. Последната си роля изиграва през 1988 Исмаил Бей в Време разделно по романа на Антон Дончев. Има кариера и в театъра, разбира се. Започва на Пернишка сцена, там го харесал големият ни режисьор Боян Дановски и го поканил в Младежкия театър, с който Богомил Симеонов свързва името си за дълго. Иначе в младостта си бил авиатор. Разказва в едно интервю, че тъкмо в школата за летци изтребители се запалил по актьорското майсторство. Записал се в любителската или, както и казвали тогава, самодейната трупа, ръководена от големия Владимир Трендафилов, и никога не съжалил за избора си, ако съдим по изповедта му пред микрофона, записана 2 години преди смъртта му. Чуйте част от нея в рубриката «Златни минути». Така отбелязваме 25 годишнината от смъртта на популярния български актьор. Всички мастити театрални критици са ми били приятели, а за приятели се пише най-трудно, но съм бил приеман много топло от публиката. Много топло. Сигурно, защото в положителните и в отрицателните герои аз играех силните мъже. Тие, които с добрите и с лошите си качества респектират и млади, и стари, и мъже, и жени. Но никога професията не ме е привличала само от към външното и лустро. По-малко са ме възторгвали възклицания като «Ето го Ивайло» или «Лели хищника», отколкото радостната тръпка на творчеството. Да усещаш как от репетиция на репетиция към характера и душевността на кебът от страсти под брястовете на Юджин О'Нил, Ирина Матиас Клаузен от Презали слънце на Хаутман се прибавят все нови и нови черти и как се извайва все по-богат и сложен образ и взаимоотношения. Как от представление на представление живота затворен в откъса, който отразява пиесата, става все по-пълен, по-сложен, по-мъдър и красив, та дори да е трагически откъс. Ето,
Това е голямото удоволствие и удовлетворение от творчеството. Не приемам суетното определение, че ние, актьорите, сме малко по-така. Обикновено има глезени наши колеги, които едва ли не мислят, че ние сме някаква друга мая, от друго тесто направени и т.н. Това са абсолютни глупости. И ние сме нормални хора, като всички останали. Но и никога няма да се съглася, че актьорската дейност е вторичен продукт на една интелектуална психическа дейност, започваща от заучаване текста на Изус и предаване мислите и идеите на автора чрез неговото поднасяне на сцената. От запознаването с пиесата и заучаването на текста до неговото изговаряне, за да бъде чут и разбран от публиката, целият този цикъл от усвояване, осмисляне, асимилиране, оцветяване, одухотворяване, омъдряване и тъй нататък, и тъй нататък, е абсолютно лична, субективна и във висша степен, повтарям, аз говоря за голямото изкуство на актьора, във висша степен творческа дейност. Актьорът Богомил Симеонов в запис от Златния фонд на радиото. На днешна дата, преди четвърт век, 6 часа сутринта на 19 август 91-а, съветските медии обявяват, че президентът Горбачов, който е на лятна почивка в Крим, е неспособен да изпълнява функциите си по здравословни причини и властта се поема от комитет по извънредното положение. В Москва и други големи градове са въведени военни части. Като основен опонент на заговорниците от правителството, армията и КГБ, се изявява президентът на Руската федерация Борис Елцин. Документалните кадри от тревожния август на онази 1991 година са запечатали речите му, произнасени от купола на танк на Таманската дивизия пред сградата на руския парламент, в която той осъжда опита за преврат. Обращаемся к военнослужащим с призывом проявить высокую гражданственность и не принимать... Елцин призовава военните от името на правителството и гражданите да не вземат участие в реакционния преврат. В допълнение той апелира и за всеобща стачка. Пучът срещу Горбачов трае само 3 дни, но трайно разтърсва Съветския съюз, като довежда до забраната на КПСС и ускорява разпадането на съюза. В България августовският пуч в Москва отпушва бутилката на страховете, че крехките демократични промени могат да бъдат застрашени. Първият демократично избран президент Желю Желев не се поколебава да застане на страната на Елцин. Във вестник Дума Стефан Продев пише: "Свалиха Горбачов, светът вече не е същият", но партията му и особено крилото, представлявано от лидера и Александър Лилов, се държи към събитията в Москва уклончиво и колебливо, което става причина да бъде критикувана за нереформираност. Слушате рубриката "Златни минути", подготвена от Лили Попова. На 24 август, т.е. след дни, ще се навършат 50 години от смъртта на големия наш художник Борис Ангелушев, оставил ярка диря в рисунката, оформлението на книгата, шрифта, плаката, живописта. Макар и да не бил професор в академията, той имал силно влияние върху младите, които се трупали около масата му в клуба на журналистите за съвети или за препоръка, или пък просто за да обсъдят работата си, спомня си художничката Веса Василева. В "Златните минути", част от разказа и записан през 1991 година. Той безспорно беше един страшно талантлив художник и работеше в много области на графиката, но, както обичаше и често да казва, той казваше: "Аз съм журналист, аз съм публицист, аз бих могъл да бъда и социолог". Това беше човек много отворен към проблемите на обществото, човек хуманист, осъзнат хуманист, с платформа, с позиция, и той използваше всеки повод, за да каже някому кои неща заслужават по-голямо внимание, кои не би трябвало така да ни спъват. Имаше у него една така характерност, твърде необичайна всъщност за художниците,
да бъде едновременно и как да го кажа, не е проповедник, не е така като духовен баща, но нещо такова. Още повече, че около него винаги имаше много млади хора, не само художници, разбира се, ние художниците много плътно го обграждахме, искахме да научим нещо повече. И изобщо около него беше много добре да бъде, защото той беше един много висок дух. Той поддържаше винаги един тонус, едно добро настроение. Дори за неща, които, за които се отнасяше така с критичен тон, пак го правише в една бодрост и в една бойкост, така че никога не си унил, никога не си безстрастен около него. Той казваше, че ние непрекъснато всички трябва да търсиме дълбоката истинна характеристика на нещата, на явленията, на социалните проблеми. Той с голяма лекота и свобода се шегуваше или остро критикуваше куп порядки, които тогава така наблюдавахме. Никакъв страх не изпитваше и понякога за някоя глупост, като каже, ми това са го там измислили в Централния комитет, ние по-страхливите се свивахме, но той не изпитваше никакво неудобство, защото беше човек убеден и сигурен в нещата, които мисли, и с определена смелост и откритост, разбира се. Художничката Веса Василева за Борис Ангелушев. Той е възпитаник на Берлинската академия на изкуствата, в която през 1928 завършва специалността приложна графика. Още като студент прави илюстрациите на немския превод на поемата на Гео Милев «Септември» и с карикатури сътрудничи на леви немски издания. През 40-та година оформя корицата на единствената в Царова стихосбирка «Моторни песни». От същата година датира проектът му за пощенска марка «Връщането на Южна Добруджа на България», издадена с номинал от 1 и 2 лева, последван от друг «Обединена България». Интереса си към историческата тема в този период големият художник проявява и в две от малкото си живописни платна – «Аспаруховата конница Минава Дунава» и «Обесването на Васил Левски», включвани в читанките и учебниците на поколения българи. От Борис Ангелушев са илюстрирани книги, с които са израснали мнозина, приказките на Андерсен и Чичотомовата колиба от Хариет Бичер Стоу, както и произведения на български класици, сред които Немили на Драги, Навазов и Байганю от Алеко Константинов. Автор е на корицата на първия брой на списание «Жената днес» и на графичния дизайн и оформлението на първите броеве на списание «Космос», две от най-четените периодични издания по времето на соца. Така завършва днешното издание на предаването «Нощен хоризонт», в което звукорежисьори бяха Кремена Пръвчева и Мирослава Терзиева. От мен Кармен Манукян, дочуване до нощта на 23 срещу 24 август. Защото винаги
щом затворя очи, аз съм с теб, само с теб. Защото винаги, щом в мене боли, аз съм с теб, само с теб. Защото ти не знаеш какво е любов. Защото винаги,